И като спомена днес е абсолютна кондиция, нали, в която аз трябва да бъда преди да замина, искам ти кажа, че разбрах смисъла на живота, откакто сменихме времето. И както, какъв е той? Както казва колегата Шишо Бакшишо, караме от зимна депресия на пролетна умора. Не искам да ви мисля, не ви е леко на вас с Шишо Бакшишо. Ходим страната на страна, трепо. Между другото много хора се оплакват от... Аз какво казах? Няма значение. Страната на страна. Страната на шега, и иначе да шегата каквото на страна. Пожелаеш. Ти си в най-доброто сутрешно предаване. Важното е, че сме на земята и много хора се оплакват от това, че страдат от пролетната умора. Има ли такава наистина и може ли да доведе до по-сериозни здравословни проблеми? Как можем да се спасим от нея? Като се обърнем към природата, ще разберем сега от хомеопата доктор Георги Хаджиев. Здравейте! Здравейте, доктор Хаджиев! Здравейте на всички! Има ли наистина специален вид умора, пролетна, или просто в един момент решаваме да отдадем някакви неразположения, от които бихме могли да страдаме в който и да е период от годината, да, на пролетната умора? Много интересен въпрос е. Самите ние терапевтите се опитваме да го определим и уточним. Но сме разбрали, че щом нещо става въпрос за човешки организъм, има една огромна степен на неопределеност, която няма как да бъде определена, детерминирана, точно, конкретно. И колкото сме в по-холистичното знание, понеже говорим за Шуслерова терапия и по-разширени аспекти на гледане, на анализ на човешкия организъм и неговите особености, толкова разбираме, че тази степен на неопределеност е доста голяма. Добре, да, и конкретно за пролетната умора знаем от години се, да, пак има това явление. Да, значи, може би като трябва да определим някакъв конкретен аспект, трябва да кажем някои неща, с които да си обясним после конкретните аспекти на нещата. Значи, първо става въпрос за Шуслерова терапия. Шуслерова терапия е доста различна от конвенционалната. Тоест, имаме погледа на терапевта е насочен към причината на нещата. Тоест, повлявайки причината, ние гледаме да повлияем крайния резултат. Дали е било умора, симптом, болка или някакъв друго отклонение. Като става въпрос за причина, нещата са следните. Физическото тяло, органи, тъкани, системи, те се определят, командват от метаболизма. Това са химичните процеси, които стават в тялото, и от имунитета. Те от своя страна се доминират от хормоналния баланс. А то от своя страна се контролира от нервната система и от неговата най-висша дял, това е психоемоционалната сфера. Така че ние наричаме това психо-нервно-ендокринно-имунно ос. Много сложно заглавие, но общо взето това означава. Така, когато става въпрос за причина, ние гледаме организма. Тоест, фактора на околната среда е с по-малко значение от самия организъм. Какви са причините за пролетната умора, ако приемем, че има такива, че има такава? Причината е следната. От една страна имаме природата. През пролетта стават бурни промени, всички знаем това, налягане, температури, влажност и така нататък, които стават относително бързо. От друга страна имаме организма. С неговите постоянна динамика, промени, вещества, хормонални промени, имунни баланси, динамика, постоянно, за което той харчи енергия. И от трета страна имаме натоварването. Тоест, тези процеси, които по принцип нормално стават в организма, искат енергия. И когато станат тези природни промени, тази енергия често не ни достига. И когато не ни достига, какво правим? Ами искаме да си починем, да се изолираме от околната среда, не искаме да ходим на работа. Така правят и клетките. Боледуват. Организма ни дава сигнал, че имаме нужда да поспрем малко. Умората, симптома, болката, температурата, възпалението. Всичко е един сигнал, който показва, че нещата са извън зоните на комфорт на организма. Тоест, поради изчерпана енергия. Не просто. Енергия. А тези, това ли са признаците, по които можем да познаем, че имаме пролетна умора? Тези неща, за които вие споменахте? Принципите са хиляди. Признаците, стотици, симптомите. Признаците са стотици. Като започнем от умората, лека форма на депресия, главоболие, вътрешната среда си променя, хомеостазата, веществата се променят, което излиза като склонност към разстройства храносмилателни или проблеми с сърдечно-съдовата система, тонуса, високото кръвно или ниското, ритъма на сърдечната дейност. След това идва кожата. Горещи вълни, зачервявания, бледно. След това има изпотяване, след това има гадене. След това някои хранини вече, които досега сме го усвоявали нормално, вече не можем да ги понасяме. Тоест, това е много широка гама. Как обаче да се ориентираме дали това е пролетна умора? Причината е в пролетта. Ами може би, когато дълго време сме били в баланс, например, цяла зима сме били относително добре, окей, без отклонения, в комфорт. Настъпи пролетните месеци и в нас започнат дискомфортите. Може би това е един момент, който може да ни ориентира. Второто нещо е,
Те са относително постоянни. В смисъл започват тези отклонения и ни държат седмица, две, три месец, зависи от индивидуалните нужди на организма и особеностите. Но въпросът е какво може да направим. Можем да действаме по два начина общо взето. Първият начин да се съсредоточим в симптома, т.е. в крайния резултат, конкретното оплакване, главоболие или нещо друго, и да го атакуваме с така наречените симптоматични лекарства. Болки, имаме ли лекарство против болки? Имаме ли температура, лекарство против температура, имаме ли сърбеж и така нататък. Другият вариант е да се, който е по-сложен и който ние холистичните терапевти и особено хомеопатите се занимаваме, това е да се опитам да наникнем малко по-дълбоко в организма и да разберем какво точно се случва, защото е там и истината. Колкото и да обработваш симптома, действа ли си причината, той си стои. Може да се премести, може да се скрие за малко, но това общо взето не ни носи продължителен комфорт и баланс. И така, обръщаме поглед към организма и започваме да го анализираме. Какво стана? От кога? Защо? Какво се случва? Да изследваме всеки един аспект, всяка една система. Това е много трудоемък процес, затова и хомеопатите сме много малко. В червената книга сме застрашени. Затова... Ще изследваме все повече, но това е друга тема. Да, което е друга тема. Шуслерова терапия е изключително мощен метод за тази дейност. Защото чрез нея ние правим... Много ми хареса думата на една колежка, която използва на презентация скоро. Асистираме на организма. Тоест, помагаме, подкрепяме го, даваме му това, което има нужда, за да премине през естествените процеси, като пролетта, като менопаузата, като бременността, като боледуване, защото това също е естествен процес. Тоест, даваме му нужното нещо. Когато ставаме просто за шуслерови соли, така ограничаваме вниманието си към минералния момент, минералния баланс в организма. За щастие, те са малко. Само 12 са за сега в България, по принцип може би са 24 или малко повече, но тяхното изучаване в аспекта на човешките особености им дава много силен инструмент. Тоест, удовлетворяваме нуждите на организма. Не го потискаме, защото всяко потискане си има цена, която се плаща. Не става въпрос за пари. Става въпрос за търпение, за болка, за дискомфорти, за страдания общо взето. И така, шуслеровите соли, когато говорим за тях, трябва да знаем едно-две неща предварително. Първото нещо, те не са калци за костите, не са магнези, те не стават като заместваща терапия. Тоест, знаем, че организма в момента има нужда от калци, ние пием калци в шуслеров сол. Не е така. Въпросът е, че когато една клетка си изчерпа минералите вътре в себе си, защото клетката като един хотел и вътре много работници, те се грижат за всичко, за оправените мебели, за храната, за гости, за багажа, за осветлението, за тока. Когато обаче работниците ги няма и хотела, клетката се заключва. Затваря вратите както за влизане, така и за излизане от него. И така имаме една клетка, която се е затворила стените за влизане и за излизане на калци. Колкото и калци да му даваме, той не влиза вътре. И прави бели, натрупва се някъде другаде. Затова напоследък в медицината проблемите на опорно-двигателния апарат вече не се лекуват с калци, защото това е пагубно за организма, дори рисковите и проблемите се увеличават. Значи шуслеровата сол отключва клетката. Даваме шуслерова сол, тя е толкова много разредена, че почти няма материално присъствие, което е страхотно за нас терапевти, защото не се страхуваме за странични ефекти или за предозиране. При шуслеровата сол няма такова нещо. Значи даваме шуслеровата сол, тя влиза в клетката безпрепятствено, без разход на енергия, насища, т.е. хотела се снабдява с нужния работник квалифициран и отваря врати. И тогава вече може да даваме материален калци. Тогава, след това? След това. Иначе колкото хората, и калци да даваме... Хората, които са обикновено пролетната умора, според моите наблюдения поне, са асоциирани често с обща отпадналост, потиснато си така нататък. Тогава какво да прави човек? И понеже хората винаги свързват тонуса, енергията си, оптимизваме си с основния източник на енергия храната, винаги се обръщат към храната. Да, но забелязах ти ли, аз казах метаболизъм на предпоследно място. Тоест, колкото и да променеш храната, ти много малко можеш да влияеш върху тези неща. Защото колкото и материални неща да даваш на организма, т.е. заключва ли си клетки, ти няма шанс. А на спиването друг голям проблем. Това е друга работа. Защото съня... То няма ли пръст в тази? Няма ли пръст основно в... Да, задълбочава нещата.
може да създаде терен, при който тези пролетни промени, негативни за организма, да избухнат с пълна сила, да продължат по-дълго и да са малко по-тежки. Ако човек не се наспива. Ако не поддържа да правилен ритъм, безсъние и сън. А съня е механизъм, който се управлява от нервната система, от хормоните. Когато обърнем внимание към нервната система, там почти всичко е нематериално и става въпрос за нервни импулси, за електрически сигнали, за активност на мозъчната кора и така нататък. Въпросът е какво можеш да направиш, за да си помогнеш? Какво може да направим? Значи трябва първо да създадем хигиена добра на съня. Кога спим, колко време ни е нужно, това са индивидуални особености, ние трябва да си ги знаем всеки човек на себе си. Следващото нещо, което може да направим, но общо взето има много малки така ефекти. Това е, примерно, да не използваме възбуждащи вещества преди лягане. Много е близо до логиката. Да не използваме алкохол или кока-кола или кафе или физическа активност да не правим преди сън. Ракик, всеки българ си мисля на ракик. Да, ами всичко е в доза, да казвам ни лекарите. Определена доза може да действа на един организъм възбуждащо, определена доза успокояващо, зависи. Всеки човек си знае нормата. А топли млякове сме чували? Да, не влизам в такива. Да, ами топлите течности релаксират наистина, отпускат органите, би могло да влезе в нещата. Но, общо взето трябва да знаем нивото на стрес, който ни обработваме. Ето това е големия проблем. Стрес. Като кажем стрес, всички се изпълваме с негативизъм. Това е нещо много лошо. А всъщност трябва да ви кажа истината каква е. Ако няма стрес, човек нямаше да еволюира. Защото стресът кара организма човека да търси нови начини, да се надскочи, да търси нови пътеки. Затова стрес е много хубаво нещо. Въпросът е как ние го обработваме. Една финална препоръка от ваша страна с едно изречение. Финална препоръка. Към стрес особено. Значи, човек трябва да живее щастливо. Трябва да е балансиран. Трябва да е в емоционален комфорт, да се чувства добре. Когато се чувства добре, няма значение какво му се случва, дали е пролет, зима или еде повече месо или по-малко сол. Благодаря на доктор Хаджиев. На нас след секунди ни предстои среща с един точно такъв човек, балансиран, с позитивен поглед към живота.